Здравейте, приятели! Включва се YouTube канал. Да, включваме да ви кажем, че Никола Стефанова има Instagram, затова че затова че моля да я последвате, да станат повече хора и лайкнете видеята. И ако аз качвам някой в Instagram и в YouTube. Да, сега. Сега ще покажа още нещо в YouTube. Сега ще покажа YouTube канала ми, последвайте го. Казвам се Ника Стефанова. Ника Стефанова. Толка Дървинов? Горско пяна там. Ника Мадас. Нищо. Ника да дупки снова. И е със снимка, тя има Облицовка е силна там. Всичко си. Капак е? Всичко. С нея. Да. С нея имаме заедно. Ще да е хубаво да го хванеш с жиби очита, ама... Ама не знам вратата. Хора, харесвате ми видяхте? Защото нашата е хваната. Как се викаше? Instagram и YouTube. Да, YouTube и само и си следа да скай сме това. Може би да я последвате. Това е моя YouTube, който снимам. Само с пяна. Монтаж на пяна за вратика. Каски си май. Да. Сега ще я покажем и в Instagram. Сега ще покажем Ръчница с кейк дъска, колкото е по размери. Спанисъл. Спанисъл, стар с горско пяна съм. Ешкили, чаят на другия ден, тогава каманиско. Шинсала и тогава като си удар. Първо и каса момчерица, после удар. Удар стържи лабиринца му и си остан как така си пъски. Ало пък на момчермен, пък на момчермен. Еми, супер. Закачи се после удар и готово. Ако си пару удар, ще играе малко шипичка, може би, ама не знам. Да, вижте сега в Никола. Лъцко да си го спал, къде си жамуса? Чакай да се преща. Буквално само Анито го прави. Не, бот паро ми, кога ги кидом на връчо домашно. Не, бот паро. И каса вече наш знам смисъл.